Здравейте отново, скъпи приятели! Как сте? Днес ще разгледаме породата Fox Terrier. Вижте! Fox Terrier-ът е умно и красиво куче, което е подходящо както за почитатели на лова, така и за хора, които просто искат да имат весел и жизнерадостен приятел на 4 лапи. Fox Terrier-ите са се появили в Древна Англия. Тези жизнени, енергични кучета са се използвали за лов на лисици и язовци. Прародител на Fox Terrier-а е Foxhound, известен като едно от най-подходящите кучета за лов на лисици. След работата на изявени английски селекционери, след кръстосването на Foxhound с други ловни кучета, се е появила породата Fox Terrier, която била разделена веднага на две групи – гладкокосмест и твърдокосмест. През 1862 година представителите на новата порода за лов на лисици за първи път били показани на изложението в Бирмингам. По това време бил определен и стандартът за породата, който важи и до днес. От тогава Fox Terrier-ите са се превърнали в една от най-популярните породи кучета заради симпатичния си вид, добродушието си и работните си качества. Въпреки че са малки по размер, Fox Terrier-ите са смели кучета, които са готови да влязат в битка с животно, което е много пъти по-голямо от тях. Fox Terrier-ът достига до 40 см височина и до 8 кг тегло. Fox Terrier-ът има плътна, леко къдрава козина, която е отцветена в 2 или 3 цвята – бяло, оранжево и черно. Допустимо е вместо оранжеви петна да има и кафяви. Петната могат да се намират на различни части на тялото, но преобладаващият цвят на козината на Fox Terrier-а е бял. Fox Terrier-ът има брада и мустаци, заради които главата му изглежда правоъгълна. Челото е плоско, носът е черен на цвят, ушите са триъгълни, изправени, като крайчетата им са клепнали. Хулката е силно изразена, мускулатурата е добре развита и релефна. Опашката е дълга, затова се копира на 2/3 от дължината й. Стои винаги вертикално, без да се загъва на гърба. Очите на Fox Terrier-а са малки, кръгли и много тъмни. Челюстите са много силни и добре развити. На първо място сред грижите за Fox Terrier-а е тази за козината му. Тя трябва да е гъста, но в същото време не трябва да се допуска да стърчи във всички посоки. Козината трябва да се средства всеки ден и при необходимост кучето да бъде къпано, но не по-често от веднъж на 3-4 месеца. Добре е редовно да водите вашия Fox Terrier на кучешки фризьор, където да оформят външния му вид според стандартите за тази порода. Препоръчва се 2 пъти годишно да се изкупват мъртвите косъмчета от гърба на кучето. Те не падат сами и поради тази причина на тяхно място не могат да се появят нови косъмчета. Тази сложна процедура се прави от специалист, но можете да се научите да я правите и вие. Между възглавничките на лапите на Fox Terrier-а има цели кичури козина, която трябва да се отстранява от специалист, за да не пречи на кучето да поддържа добра хигиена. Добре е да проверявате редовно ушите на Fox Terrier-а за възпаления и от време на време да ги почиствате с памуче или марля, топнати в специален разтвор за почистване на кучешки уши. Fox Terrier-ът е подвижно куче, което кипи от енергия и има нужда от много разходки. Трябва да осигурите поне 2 часа разходки навън на вашия Fox Terrier, за да се чувства добре. Имайте в предвид, че ловният инстинкт на Fox Terrier-а доминира над всичко останало и ако го разхождате без повод, има вероятност той да се отдалечи и дори да се изгуби, ако реши да преследва котка или друго дребно животно. Fox Terrier-ът обича да има свои играчки. Затова редовно трябва да му се купуват нови, тъй като бързо му омръзват. Можете също така да прибирате някъде старите и след време да му ги давате отново. Fox Terrier-ът ще се чувства най-добре, ако живее на двор, но през студените месеци е добре да го прибирате в дома си. Fox Terrier-ът е много умно куче и лесно ще разбере какво искате от него. В същото време обаче той може да прояви инат и дори да се опита да доминира над стопанина си. Така че е важно още от самото начало на появата на кученцето във вашия дом, то да разбере кой е лидерът. Трябва да имате в предвид, че по време на обучението не бива да наказвате Fox Terrier-а физически. Тези малки кучета са много горди и чувствителни
и ако се опитате да проявите физическа агресия към тях, най-вероятно сериозно ще ви ухапят. Най-лесно ще научите фокстериера си на команди, ако превърнете обучението в своеобразна игра, в която задължително да участвате и вие, като тичате с кучето и дори се състезавате с него за играчки. За фокстериера е много важно да се чувства победител. Затова можете да го включите в различни видове състезания с други кучета. Препоръчва се да храните вашия фокстериер два пъти дневно, след като навърши година и половина. Ако го храните веднъж на ден, съществува риск от подуване на стомаха и дори от усукване на стомаха, тъй като тези кучета са прекалено подвижни и могат да направят рязко движение, след като са се нахранили до насита. Можете да храните вашия фокстериер с комбинация от суха храна за дребни породи и консервирана кучешка храна. Можете също така да използвате натурални продукти за храненето на вашия фокстериер. Препоръчва се в менюто на това енергично куче да има телешко и пилешко месо, което предварително е било сварено или изпечено, а също така извара, кисело мляко, различни видове зеленчуци и плодове. Ако храните фокстериера си с натурални продукти, добре е да допълвате менюто му с различни минерали и витамини, създадени специално за кучета. Не се препоръчва да храните фокстериера си с сладко, тестено, мазно, пушено, солено, с свинско и овнешко месо, а също така с пикантни храни. Осигурете на вашия фокстериер постоянен достъп до прясна вода, тъй като кучетата от тази порода обичат да пият често, за да осигуряват хидратация на организма си, който постоянно е в движение. Като цяло фокстериерите са здрави кучета, но генетично са предразположени към епилепсия и диабет. Фокстериерът може също така да страда от катаракта, глухота, редица кожни проблеми, както и от допълнителен ред мигли, който постоянно се оплита и създава предпоставка за очни инфекции. Фокстериерът може също така да страда от подут стомах, затова е важно да храните кучето правилно. Фокстериерът е винаги готов за игра и дори да му се скарате, това жизнерадостно куче е готово да поиграе с вас, без да ви се сърди. По време на Втората световна война, кучетата от породата фокстериер са били използвани активно от различни армии, като помощници на войниците. Някои фокстериери дори са били наградени посмъртно с медал за храброст. През 1928 година фокстериерът Иглу станал част от експедицията до Антарктида, водена от адмирал Бърт. Създателят на теорията за еволюцията Чарлз Дарвин отглежда в дома си фокстериера Поли. Чарлз Дарвин обичал да отваря прозореца на дома си, за да може Поли да лае по лошите хора, които според него кучето разпознавало в тълпата пешеходци. На младини Адолф Хитлер е имал фокстериер на име Фоксел, който го придружавал навсякъде. Те заедно се хранели от една паничка и по време на дълги преходи Фоксел бил пренасян от стопанина си с раница. Фокстериерът е куче, което може да се опита да бъде доминиращо не само сред останалите ви домашни любимци, но дори и сред членовете на семейството ви. По много деликатен и хитър начин, фокстериерът успява да разтопи сърцата на хората, с които живее, и те без да забележат, се превръщат в негов обслужващ персонал. Сред недостатъците на фокстериера е, че колкото и да е обучен, съществува вероятност да ухапе някого, ако се превъзбуди. Затова не се препоръчва да оставяте малки деца с фокстериера си и без надзор от страна на възрастен. Друг недостатък на фокстериера е, че е в състояние да лае с часове. Ако го оставите сам или ако е раздразнен от странни шумове или непознати хора, това малко кученце е готово винаги за битка и без да се замисли се опитва да нападне кучета от по-големи породи. Трябва да имате в предвид, че ако оставите дълго време вашия фокстериер сам, от скука той може да унищожи голяма част от покъщнината ви. И така, скъпи приятели, надявам се, че видеото ви е допаднало и ви е било полезно. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми. Бъдете здрави! Пак ще се видим!